Какво? Приготви се! Никога! Ти не можеш да ме победиш. Останах само аз до голямата битка, нали? Голямата битка няма да стане, защото ти няма да си там. Чупи ми светлините, чудесно. Този меч е от Титан TV Man. Дето го победих лесно. Лесно, както и тебе ще победа. Лесно? Лесно? Ти викаш срещу мене лесно? Да. Защото ти не си голяма мишена. Бластера ми! Ох. Ела! Какво? Страх ли те? Казах ти, ти си лесна мишена. Не си трудна. Ти не умееш нищо. Моите бластери ще се погрижат за тебе. Нямам. Но тук имам два. Трикшот. За скрап. Както и ти. Мислиш, че ще ме победиш? Да. Не, краката ми не ти трябват. План Б! Давай! Бутай!